зелен стоп. Нищо много. Стани разни, не стани. Се говори, че той мене, това е една преди, всички гопки и кърва. На десета и това не е така. Това е черно, защото майната му отбиена да не знам, защото го поздравя. Само, че не съм сигурен да и седна, викам, че ако ще почва с пригласен там, ние тук и трябва да я оказа, не се заведа. Ние почи трябва уж да ги дам навън, и ги давам навън, и ние ги махнат, града, да ги става много сърди. И сега, сега виждам, ще ги дам форматиране, да ги изпрасничи. Тя отвори и ги върне да дълъг челата. Защото той няма. Той не може да е застреп. Не иска да прави нищо. Това е всичко всяко. Аз трябва да изпия. Това. Сега да направя, трябва да се направя една перстанция. 230. 220. Да, и айде малко. 230. Не искам да е високо горе, да не пръкна. Не искам да е балансира, да не ми подгроши машината, въпреки че скоростта налезна на 53 метра в минута на този диаметр. 78 км. Аз по-надолу няма. И сега ще ги реда с